На 28 февруари това е централната емисия новини на телевизия Европа. Добър вечер, най-важното в началото. БСП настоява да се разсекрети информацията за сделката за ЧЕЗ. От Министерския съвет уточниха, че информацията е получена от Чехия и тъй като не е съставена от орган на изпълнителната власт в България, е засекретена. Заради лошото време у нас се затварят пътища, има и блокирани автомобили. Бедствено положение е обявено в Аксаково. Тежка зимна обстановка и в Европа. БСП настоява да се разсекрети информацията за сделката за ЧЕЗ. Червените внесоха и искане за създаване на специална анкетна комисия по случая. От ГЕРБ смятат, че няма нужда от нарочна комисия, защото има достатъчно органи, които могат да проверят казуса. От пресцентъра на Министерския съвет пък по-късно уточниха, че информацията е получена от кабинета на чешкия премиер в оставка Андрей Бабиш след телефонен разговор с Борисов. На документа няма гриф секретно, но тъй като не е съставен от орган на изпълнителната власт у нас, е засекретен. Ани Балджиян с подробностите по казуса. Сделката за ЧЕЗ очаквано беше водеща през днешния парламентарен ден. Денят започна със скандал, след като от опозицията поискаха в парламента да бъде изслушан премиерът Бойко Борисов по казуса. Искането им очаквано беше отхвърлено. Ето повече. БСП поискаха изслушване на премиера Бойко Борисов във връзка с продажбата на ЧЕЗ. Поемала ли е държавата ангажимент по сделката и защитен ли е интересът на гражданите, питат от левицата. С 98 гласа мнозинството обаче отхвърли искането. Вчера министър-председателят бе изключително изнервен и затова искаме днес по един културен начин да отговори на въпросите. А именно, ще ги гоня до дупка. Кой ще гони до дупка? Кои са те? Кой клати правителството? А по отношение на опитите за клатене на правителството, погледнете около себе си, запитайте себе си и вашата парламентарна група и отговорите са на лице. От БСП поискаха и друго – да се разсекрети информацията, предоставена от чешката държава по сделката с ЧЕЗ. Във вторник документът бе внесен в секретното деловодство на парламента лично от премиера Бойко Борисов. Беше ни предоставен един хвърчаш лист, без никакъв подпис, без никакъв печат, с информация, която няма никакво основание да бъде класифицирана. Последва отговор от Министерски съвет. В него се казва, че информацията е предоставена от чешката страна след телефонен разговор между Бойко Борисов и колегата му в оставка Андрей Бабиш. И тъй като тя не е изготвена от изпълнителната власт в България и съдържа данни за евентуални бъдещи банкови операции, затова е внесена в секретното деловодство на Народното събрание. От Министерски съвет подчертават, че това е първата официална информация по сделката и тя веднага е била предадена на народните представители. Настояваме утре на същото заседание на комисията да бъде поканено ръководство на Българската банка за развитие, за да обясни защо излага, че няма никакво отношение към покупко-продажбата на ЧЕЗ. Ако БСП са толкова сигурни, че няма нищо секретно в документа, нека да го оповестят те, да кажат кои са банките, да поканят всичките тези и трите банки, които са изброени в този документ. И тогава може да ги поканим и в комисия, но в крайна сметка не можем да каним само една, ако каним някой, трябва да каним и трите банки. Четвъртък следобед две парламентарни комисии, тази по енергетика и комисията за контрол над специалните разузнавателни средства, заедно поемат случая. Ще бъдат изслушани всички институции, натоварени с проверката на сделката. НАП, комисията за финансов надзор, ДАНС, КЕВР и КЗК. Поканена е Гинка Върбакова или друг представител на фирмата купувач Инерком България. И още чешкият премиер в оставка Андрей Бабиш съобщи и пред чешката информационна агенция, че не е предоставил на България документи във връзка с сделката на ЧЕЗ. Вчера пред журналисти в парламента премиерът Борисов обяви, че е получил информация от чешкия премиер. И в момента, в който я е получил, тя е входирана в секретното деловодство на Народното събрание. Борисов не споменава, че е получил от Бабиш документ, говори само за получена информация, а от правителствената пресслужба обявиха, че в това няма противоречие.
Президентът Румен Радев отново нападна правителството заради казуса с сделката за ЧЕС. Той обяви, че във вторник бил задал въпроси, а премиерът дал съвети, докато всички очаквали отговори. Радев каза още, че би свикал консултативния съвет за национална сигурност на тема енергетика, но не специално за АЕЦ Белене и ЧЕС, защото това били частни случаи. Радев обяви още, че би разговарял по казуса с ЧЕС с чешкия президент Земан, както го призова премиерът Борисов, но отговорността за сделката оставала тук, в България. Държим да знаем как така тази фирма без история, без капацитет, получава такива големи банкови гаранции. Кои са банките и какви са най-вече механизмите за финансиране? И получила ли е тази фирма политическа подкрепа, за да бъдат банките толкова щедри към нея? И как така отговорните институции научават и започват да действат по-свакно? Ето това са въпросите. Господин премиер, вие склонни ли сте да говорите с чешкия президент Земан, така както ви призова премиера Борисов? Разбира се, че съм склонен, но нека не забравяме, отговорността по този случай остава в България. Отговорността не може да се търси извън България. И още по темата. Комисията за енергийно и водно регулиране няма да допусне рязко повишаване на цените на тока, заявиха от регулатора на извънреден брифинг днес. Трите електроразпределителни дружества у нас обявиха, че ще искат нови цени на тока. Официално обаче все още те не са внесли предложенията си. Трябва да ги внесат до 31 март. Председателят на КЕВР Иван Иванов коментира, че информацията, че цената на електроенергията ще се повиши заради продажбата на ЧЕС, е спекулация, ако някой иска да реализира политически проекти чрез цената на ЧЕС, няма как това да стане. Нито кредитите, нито лихвите са ценообразуващи, коментира още Иванов. А опозицията, както и партиите, които не успяха да влязат в парламента, имат интерес да свалят правителството. Така вицепремиерът Валери Симеонов отговори на въпрос, кой има интерес да свали управлението чрез сделката за ЧЕС. Според Симеонов, не сделката за продажбата на дружеството е скандална, а фактът, че новият купувач е фирма без достатъчна експертиза. Според него обаче на този етап все още нямало нищо тревожно, защото сделката не е факт и говоренето сега, цитирам, е наливане на вода в празна мелница. Според Симеонов не е нужно да се стигне до удържавяване на ЕРП-тата, каквато идея беше лансирана вече, защото това би върнало страната ни 30 години назад. Позицията има интерес от сваляне на правителството, казвам го, артикулирам го, включително и партиите, които не са удовлетворени от резултатите на последните парламентарни избори и които не са в парламента. Нека да изслушаме първо какво ще кажат съответните органи, институции и тогава ще имаме някаква позиция. Но по принцип, нали, най-общо погледнато става просто една частна сделка. Скандално е това, че лицето, което е така купувач, което е представено за купувач, няма никаква сериозна история, няма опит в управление. Това определено е свързано с някакви рискове на бъдещо управление на все пак на доста голяма и разклонена, бих казал, и сложна система. И не съм сигурен, че лицето или тези около него ще могат да взимат правилни решения. Енергетиката е нещо много сложно, много сериозно и мога да ви кажа, че българската енергетика е доста добре работеща система. Както държавната част, така и тези, които са в ръцете на частен капитал. Както знаете, случай на прекъсване на захранването, особено в такъв мащаб на цялата държава, няма. Докато в щатите си има много често такива разлунявания, така наречените на системата, и спиране на тока за по няколко дена. Така че една добре работеща система според мен не трябва да отива в ръцете на хора, които нямат хабер, нямат никаква представа от управление, инвестиции и прочее. Как ще прецени Гинка дали един, примерно, трафопост трябва да бъде подменен в еди кой си квартал, когато тя не знае какво е трафопост?
Депутатите от ГЕРБ и Обединените патриоти обмислят законодателни промени, които да дадат възможност на регулатора да прави проверки при продажби на енергийни дружества. Не е ясно дали новите правила, ако бъдат приети, ще бъдат приложени по отношение на ЧЕС. А утре предстои изслушване на собственика на Инерком Гинка Варбакова. И тогава ще се обсъждат възможните действия на държавата, каза Делян Добрев пред телевизия Европа. Казусът ЧЕС провокира депутатите да потърсят законодателни решения, с които да увеличат правомощията на енергийния регулатор по отношение на подобни сделки. Вече има консенсус за необходимостта от подобна мярка между ГЕРБ и Обединените патриоти. Ще огледаме законодателството за това какви са точно правомощията на КЕВР, защото КЕВР има правомощия по отношение на разрешаване на поемане на нов дълг на съществуващ лицензиант, но доколкото видях и аз вчера, има неяснота по отношение на това какви са му правомощията във връзка с покупко-продажба. И сега има такава възможност КЕВР да се произнася, когато става дума за продажба на съоръжения, на активи на такива дружества, но когато става въпрос за прехвърляне на цели дружества, това е един пропуск в законодателство, което мисля, че в ускорен ритъм може да бъде прието. Иначе от тук нататък държавата може единствено да проучи детайлно откъде идва финансирането по сделката за ЧЕС и кой ще бъде реалният собственик на дружеството. Държавата първо ще е наясно какво се случва, кой е купувач и каква е схемата за финансиране на тази покупка. По повод поисканата му от Волен Сидоров в края на миналата седмица оставка, Делян Добрев обясни, че двамата са имали разговор и са изяснили отношенията си, но не потвърди, че е поднесъл извинения на лидера на Атака. Става въпрос за недоразумение, грешно изтълкувани мои думи в едно сутрешно предаване. Аз говорих за конкретно гласуване по ветото за КТБ, а едва ли не прозвучало се едно, че така прогнозирам смяна на коалиционен партньор. Няма такова нещо и това вчера го изяснихме. По отношение на оставката на министъра на енергетиката Теменужка Петкова, Делян Добрев обяви, че въпросът ще се разглежда следващата седмица. И още по темата. Продажбата на ЧЕС на Инерком е необратима. Това каза в сутрешния ни блок Иван Хиновски от Българския енергиен форум. Според Хиновски, по сега действащото законодателство, държавата може да започне проверки по сделката едва след като тя бъде финализирана. Мнението на енергийния експерт е, че големият риск пред България е възможността на фирмата купувач, след като влезе във владение, да прехвърли собствеността на някои от банките кредитори или на офшорна компания. На този етап не е възможно продажбата на ЧЕС на Инерком да бъде отменена, обяви енергийният експерт Иван Хиновски пред телевизия Европа. Държавната администрация, всички регулаторни механизми нямат средства за спиране на сделка между два частноправни субекта. Според Хиновски, държавата може да започне проверки едва след като Инерком реално придобие електроразпределителното дружество. Комисията за енергийно и водно регулиране може да направи повторна проверка на условията за изпълнение. След като бъде сключена сделката, След като бъде сключена сделката и бъде разплатена. Иван Хиновски коментира и идеята на премиера Бойко Борисов, АЕЦ Белене да бъде реализиран с европейски средства. Европейската инвестиционна банка има възможности през Евратом, но те са в рамките на малък дял от ядрени проекти. Се еволюче, би казал, до 5-10 до 20%. Тоест тя няма как да финансира такъв проект? Как? Значи, европейско финансиране за нова ядрена мощност е нонсенс. Според експерта обаче, централата може да бъде построена като общ балкански проект, но остава въпросът с финансирането. А в предаването Свободна зона с Георги Коритаров, бившият заместник министър по атомна енергия на Руската федерация, приветства идеята на премиера Борисов за реализирането на АЕЦ Белене като балкански проект с европейско финансиране. Той подчерта, че само за България такъв проект би бил неефективен, но ако бъде разширен, втората атомна електроцентрала у нас има бъдеще. Но это очень позитивная идея. Това е една много позитивна идея. Когато съм правил изказвания и в България, и в Русия по темата за Белене, съм казвал, че само за България това е един раздут проект, който е неефективен. Но когато се обсъжда варианта за разширяване на този проект към съседните страни, включително и Румъния, тогава този проект получава друга стойност и има голяма перспектива да живее. Преди 20-25 години, когато започваше разгръщане на такъв тип енергетика, се очакваше повишаване на потреблението за сметка на електромобилите. Атомните станции са най-изгодни
за такава постоянна работа, т.е. непрекъснато генерират мощности. Когато нощно време обикновено потреблението пада, тогава с помощта на атомните станции се намалява и потреблението в малките части, където се консумира такова. Електромобилите се зареждат нощно време. В този смисъл атомните електростанции са много подходящи за подпомагане на зареждането на електромобили, без да се хаби много енергия. Освен всичко друго, има отношение и към екологията. Останалите теми. Трети ден продължава снежният капан у нас. Заради натрупалия сняг се затварят пътища и участъци от магистрали. Най-тежко остава положението в Североизточна България, където има населени места, буквално откъснати от света. След като няколко часа беше затворен участъкът Шумен-Варна на автомагистрала Хемус, той отново е отворен за движение. Малко преди затварянето на магистралата, близо до разклона за село Слънчево, имаше верижна катастрофа с 10 автомобила, затова и в този участък имаше ограничение на движението. Все още е спряно движението и по автомагистрала Тракия в участъка от Карнобат до Бургас, а в отсечката между Ямбол и Карнобат е ограничено преминаването на камиони над 12 тона. Близо 150 автомобила са били блокирани по пътя Равда-Несебър, сред тях и семейство с болно дете. Бедствено положение беше обявено в община Аксаково. Причината – влошената метеорологична обстановка. То ще остане в сила до полунощ на 1 март. Непроходима общинската пътна мрежа в 6 общини на област Добрич – Балчик, Каварна, Генерал Тошево, Шабла, Тервел и Крушари. Силният вятър е причина две села в община Каварна да са без ток – Българево и Топола. Все още е нарушено водоподаването в селата Горун, Тюленово, Хаджи Димитър, Каменбряг, Поручик, Чунчево и Раковски. Дунав мост при Русе беше затворен за камиони над 12 тона поради усложнените метеорологични условия на територията на Румъния. Областният управител на Русе Валентин Колев обаче предаде, че движението по Дунав мост вече е възстановено. Освен автомобилния трафик, в Североизточна България има блокада и на железопътния. Спрени от движение са няколко пътнически влака в региона. Близо 1500 машини почистват републиканските пътища. В почистването се включиха и военни. Край Плевен имаше закъсали автомобили и снегопочистваща техника. Заради лошото време и влошената пътна обстановка, днес не се проведоха учебни занятия в 1103 училища в страната. Най-много 122 са затворени в областите Бургас и Варна. В област Плевен и Кърджали по 84 училища, а в област Русе 70. В област Перник не се проведоха учебни занятия само в едно училище. В областите Ямбол и Кюстендил няма да се учи в по 3 училища, а в област София регион в 4 училища. Иначе мразовитото време продължава да тормози цяла Европа от Прибалтика до Средиземноморието. Така нареченият звяр от изтока върхлетя с снеговалежи, вятър и много ниски температури. Великобритания и причини нарушения във въздушния, железопътния и автомобилния транспорт. Властите затвориха стотици училища. Дори в южните обичайно топли страни, като Испания и Италия, вали сняг, а живакът в термометрите продължава да пада надолу. Заснежени и заледени магистрали, нарушения на трафика, затворени училища – това вече причинява чудовището от изтока в големи части на Великобритания. В райони в източната част на страната се образувала 10 см снежна покривка, а температурите паднаха до минус 10, минус 15 градуса. Автомобили са хванати в снежен капан на магистрала М20 при Кент. Много пътища в Великобритания са частично или напълно затворени, а влаковете са спрени или се движат с големи закъснения. Не искаме пътниците да закъсват във влак за обиколени от сняг и лед някъде по средата на нищото. Затова прекратихме временно някои маршрути, като се стараем своевременно да уведомяваме пътниците. Метеоролозите предупредиха, че снегът може да откъсне от света някои населени места и да наруши електроснабдяването. Стотици училища са затворени заради лошото време. Отменени са редица полети от и за Манчестър и други летища в северната част на Великобритания.
В цяла Западна Европа, от Балтика до Средиземноморието, арктическия студ и снеговалежите, причинени от мразовитата вълна от Сибир, създават големи проблеми в транспорта. Дори в традиционно топлите средиземноморски държави – Испания и Италия – вали сняг или дъжд, а температурите паднаха до необичайно ниски стойности. В Мадрид и Барселона има снежна покривка. Издадени са оранжеви и жълти кодове за цялата страна за сняг, дъжд, силен вятър и сибирски студ. В Западна Хърватия местните жители станаха свидетели на силни снеговалежи и рекордно ниски температури. Адриатическия бряг на страната е скован от лед. В град Делнице падна рекордно количество сняг – 20 см, а температурата достигна минус 20 градуса. Метеоролозите прогнозират още сняг в петък, още 30-50 см. Ще трябва да издържим, ще го чистим, няма какво да правим. Лодките в залива Бакар на Адриатическото крайбрежие са покрити с дебел слой лед. Някои плавателни съдове дори потънаха в морето, натежали от леда. От петък до сега в резултат на студовете са починали най-малко 22 души в Европа. Новините продължават. Председателят на Европейската комисия Юнкер заяви, че от сега нататък Босна и Херцеговина и Европейският съюз ще вървят заедно напред. Лондон отхвърли проекта на Европейската комисия за сделка по Брекзит. Вижте защо в новините. Националният рамков договор, с който се определят цените на медицинските дейности за годината, беше подписан в Министерството на здравеопазването. До тази сутрин документът беше под въпрос заради просрочените дългове на Здравната каса към чуждестранни фондове, които възлизат на над 130 милиона. С посредничеството на премиера Борисов, съсловните организации получиха уверение, че договорените увеличения на парите за стоматологична и здравна помощ няма да бъдат урязани в новия рамков договор. Подробности сега на живо от Виктор Дремсизов. Добър вечер, Викторе! Добър вечер. Преди по-малко от 30 минути тук в Министерството на здравеопазването беше подписан националният рамков договор за 2018 година. Своите подписи поставиха представителите на Българският лекарски съюз, представителите на Българският зъболекарски съюз, представителя на Министерството на здравеопазването и на Националната здравноосигурителна каса. Този договор надгражда досегашните национални рамкови договори. Това заяви лично министърът на здравеопазването Кирил Ананиев. Ползите от този рамков договор за 2018 година ще бъдат както за пациентите, така и за лечебните заведения, увери също така министърът на здравеопазването. Още в националният рамков договор за тази година са предвидени с 400 милиона лева повече, а близо половината от клиничните пътеки са удвоени. Също така министърът на здравеопазването увери, че ангажиментът, който е поел към общинските болници, ще бъде изпълнен. По-рано днес в Министерския съвет с премиера Бойко Борисов се срещнаха представителите, които трябваше да подпишат националният рамков договор. Лично премиерът Бойко Борисов призова медиците да бъдат партньори в контрола на парите, които се дават за здравеопазване. Но какво каза министър-председателят Бойко Борисов на срещата с представителите, които трябва да подпишат рамковия договор? Вижте. Искам да ви помоля да направим така, че да сме един отбор в борбата с кражбите. Това е точно здравеопазване. Не може с 407 милиона повече тази година да влиза здравеопазването и още февруари месец да излезе, че с 270 сме назад. Ако с тези темпове, с по стотицу милионно увеличение на разходите върват, и ако искате, мога заедно да пуснем една социология, да питаме хората, усетили са близо половин милиард, че още повече се дава здравеопазване. И ще видите, че няма да получим отговора, който чакат. Само за януари и февруари, с колко Ананиев ще ни каже, милиони повече свръх договаряне има в лекарствата. Ще кажете, ама ние с лекарствата да не се занимаваме. Ама 30% от разходите на болниците са лекарства. За молекулите няма да станат 40, станат 60 милиона търга. А за до година са подготвили още 80 нови молекули. С една дума ние влизаме в един цикъл, в който милиарди се изливат
и ефекта за хората е нула. Не може в чуждите здравни каси да имаме да плащаме над 275 милиона в момента. Това е направено, ако пази Боже човек е в чужбина, да получи дали инфаркт, дали инсулт, дали си счупи крак, ръка, катастрофа и тогава да отиде да се излекува там и ние да му поемеме сметката. Или ако е планирана операция, която тук няма лекари, няма, защото ние милиарди дадохме за апаратура, ние имаме по-хубава апаратура, колкото сме в първата сигурна тройка на Европа по най-модерната апаратура. Не мога да кажа, че не са ни кадърни докторите, точно обратното. Значи с най-добрата апаратура, с милиарди за здравеопазване, с най-добрите и скъпи лекарства, защото ги плащаме, с най-добрите специалисти във всяка една сфера, ние стотици милиони даваме на чуждите здравни каси. Подписването на рамковият договор беше под въпрос заради задълженията на Националната здравноосигурителна каса, която тя има към други лечебни заведения в Европейския съюз, но лично министърът на здравеопазването Кирил Ананиев заяви, че до 15 май ще бъдат направени разсрочени плащания на тези задължения, които има нашата здравноосигурителна каса, и тези плащания, които ние ще успеем да платим, са на стойност 73 милиона лева. След подписването на националният рамков договор той ще влезе в сила от 1 април. Благодаря ти, Виктор Дремсизов, наживо за подписването на националния рамков договор. Продължаваме с темите от света. Примирието, договорено за обсъдените райони в Сирия и специално за Дамаското предградие Източна Гута, продължава да се нарушава и в днешния ден. Режимът на Асад и Русия обвиняват за това опозиционните групи, които обстрелвали хуманитарния коридор за евакуация на цивилните, ранените и болните. Правителството твърди, че иска да спаси всички мирни жители, докато враговете му се използвали като човешки щит. Хуманитарният коридор в предградието на Дамаск, Източна Гута, има за цел да спаси човешки животи, но опозиционните и терористичните групировки пречат на евакуацията. Режимът на Асад обвини опозиционните бойци, че използват местните жители като човешки щит срещу правителствените сили. При артилерийски обстрел в предградието е загинало едно дете и са били ранени 17 души. По информация на базирания в Великобритания сирийски център за наблюдение на човешките права, организацията добави, че малко преди изтичането на хуманитарната пауза са били нанесени въздушни удари в някои части на анклава. Сирийската агенция САНА съобщи за един загинал и петима ранени при артилерийски обстрел на бунтовниците срещу Дамаск. Обстрел е имало и по хуманитарните коридори, за да бъде попречено на цивилните да напуснат Източна Гута. Ние се борим срещу тероризма. Това са терористични групи. Тях не ги е грижа за хората, не ги е грижа за децата. Те се опитват да заблудят международното обществено мнение за истинското развитие на ситуацията. Ние се опитваме да освободим хората в Източна Гута от хватката на терористичните организации, продължаваща вече 7 години. Русия разпореди изпълнение на 5-часова хуманитарна пауза всеки ден в Източна Гута от 27 февруари и създаване на хуманитарен коридор за евакуация на цивилните. Но боевете в района продължават, а руските военни хвърлят вината върху опозиционните сили, че нарочно обстрелват евакуационният маршрут. Силите на режима също са извършили няколко атаки срещу Източна Гута, твърдейки, че те са срещу терористичната групировка Тахрир аш-Шам. Опозиционните бойци, които отхвърлят хуманитарната пауза, обвиняват правителството, че иска принудително да изсели цивилните жители. Влакова катастрофа в Египет с най-малко 15 жертви и над 40 ранени. Информацията е на Ал-Джазира. Пътническа композиция се е врязала в товарен влак в провинция северно от Кайро и два пътнически вагона са се разкачили, след което в тях се врязала идваща товарна композиция. Предишната подобна катастрофа в Египет беше през август миналата година. Тогава пътнически влак от Кайро за Александрия се вряза с голяма скорост в околностите на столицата в спрял влак. Загиналите бяха 41, над 30 бяха ранените. Президентът на Афганистан предложи талибаните да бъдат признати за легитимен политически субект. Идеята е част от политически процес, който би могъл да доведе до мирни преговори за прекратяване на 16-годишната война между бунтовниците и правителството.
Президентът на Афганистан Ашраф Гани предложи помирение с талибанските бунтовници, като те бъдат признати за легитимен политически субект. Това би могло да доведе до реални преговори за мир след повече от 16 години гражданска война в мюсюлманската страна. Правим това предложение без поставяне на предварителни условия в опит то да доведе до мирно споразумение. Призовавам талибаните и техните лидери. Решението е във вашите ръце. Приемете мира, елате заедно да защитим нашата страна и да й донесем стабилност. Гани предложи още примирие и освобождаване на затворници. Изрази готовност да приеме преразглеждане и промяна на конституцията като част от евентуален мирен договор с талибаните, които досега отказваха преки преговори с правителството в Кабул. Предложението на държавния глава идва ден след като талибаните поискаха от Съединените щати да преговарят с техни представители в Катар, без да споменават афганистанските власти, които наричат марионетки на американците. Миналата година Съединените щати увеличиха военната подкрепа за афганистанските сили за сигурност в резултат на рязкото увеличение на въздушните удари. Целта е да се направи пробив в безизходицата и да се принудят талибаните да седнат на масата за преговори. Още от света. Председателството на Босна и Херцеговина предаде на европейските официални лица отговорите на въпросника на Европейската комисия, а председателят и Юнкер заяви, че от сега нататък Босна и Херцеговина и Европейският съюз ще вървят заедно напред. Отговорите бяха предадени от председателстващия председателството Драган Чович на председателя на комисията Юнкер. Чович изтъкна, че попълването на въпросника било голяма и отговорна работа, и според него Босна може да настигне Сърбия и Черна гора по европейския им път. Чович каза още, че Босна и Херцеговина е предала искането за членство в общността през 2016 година и тогава всички се уверявали представителите на Босна, че нямат никакъв шанс. Юнкер заяви, че днес е важен ден за Босна и Херцеговина, но и за Европа, тъй като Босна и Европа от тук нататък ще вървят заедно. Лондон пък се разгневи на проекта на Европейския съюз за сделка по условията на Брекзит. Обединеното кралство отхвърли заложеното положение Северна Ирландия да остане част от единния пазар и митническия пазар. Ако този проект бъде приложен, той ще заплаши конституционната цялост на Обединеното кралство, каза в Камерата на общините премиерът Тереза Мей. Тереза Мей предупреди, че Великобритания никога няма да позволи на Европейския съюз да подкопае териториалната й цялост, отхвърляйки проекта за споразумение по Брекзит, огласен от главния преговарящ на съюза Мишел Барние. Ако проектът на правното споразумение бъде приложен, той ще подкопае общия пазар на Великобритания и ще заплаши конституционната й цялост чрез създаване на митническа и регулаторна граница в Ирландско море. Никой премиер на Великобритания не би се съгласил с това. Мишел Барние коментира, че проектът за бъдещите отношения след развода включва при липса на други решения възможност британската провинция Северна Ирландия да остане напълно свързана с Ирландия, която е в общия пазар и митническия съюз. Той отрече, че такъв вид решение ще постави под въпрос конституционния или институционалния ред в Великобритания. Остават множество дълбоки различия с британците по въпроса за границата между Ирландия и Северна Ирландия, както и за правата на гражданите. Споразумението за преходен период след излизането на Великобритания следва да бъде заложено в самия договор за Брекзит. Лондон и Брюксел постигнаха в края на миналата година споразумение, че няма да има твърда граница между Република Ирландия и Северна Ирландия, за да бъде защитено мирното споразумение от 1998 година. По въпроса за правата на гражданите, Съюзът настоява европейците, пристигнали в Великобритания до края на 2020, да имат същите права като онези, дошли до март 2019 година. Европейския съюз иска още съдът в Люксембург да следи спазването на общностното право от страна на Великобритания в преходния период, в който тя няма да има право на глас в приемането на европейските правила. Проектът на споразумението за оттегляне на Великобритания се състои от 120 страници и съдържа 6 части, обхващащи уводни разпоредби, права на гражданите, финансово споразумение, институционални разпоредби и протокол за Ирландия, Северна Ирландия. Лидерът на дясната партия Форца Италия Силвио Берлускони заяви, че Антонио Таяни ще бъде отличен кандидат за следващ премиер на Италия,
Макар че още няма съгласието на Таяни да обяви номинацията му, Берлускони смята, че ако партията му спечели най-много гласове на изборите тази неделя, ще може да излъчи кандидатурата на Таяни, който в момента, знаете, е председател на Европейския парламент. Силвио Берлускони даде ясно да се разбере, че би предложил за следващ министър-председател, ако неговия десен блок спечели изборите на 4 март, Антонио Таяни, сегашният председател на Европейския парламент. Таяни би бил отличният кандидат за ръководния пост, каза Берлускони пред държавното радио РАИ, но веднага добави, че Таяни не му е дал зелена светлина, за да обяви номинацията му. За сега Таяни не е коментирал идеята, макар че често посещава Италия, за да се включва в кампанията на дясноцентристският алианс. Берлускони, който оглавява Форца Италия, досега е бил 4 пъти премиер на пенинската държава, но не може да се кандидатира отново за поста, тъй като има съдебна забрана да заема публични длъжности заради присъда за данъчни измами. Дясноцентристският блок на Берлускони, който включва още антиимигрантската партия Лига и братя италианци, води социологическите анкети преди вота на 4 март, но няма да получи пълно мнозинство. Въпреки това в блока бе договорено партията, която получи най-много гласове, да предложи следващия премиер. Номинираният трябва да бъде одобрен от президента на републиката Серджо Матарела. 64-годишният Антонио Таяни се смята за близък политически сътрудник на Берлускони. През 1994 година му помага да основе партията Форца Италия. После е избран за депутат в Европейския парламент. Заема заместник-председателски пост в Европейската комисия, след което през 2017 година става председател на Европейския парламент. Самия Берлускони изтъкна, че е готов да се кандидатира за премиер на нови избори след една година, ако вотът в неделя приключи неубедително за неговия алианс. До края остава да видите още. Какво може да бъде шофирането в бъдещето? След малко в новините. ЦСКА София ще играе в европейските клубни турнири през следващия сезон, ако се класира по спортен път за тях. Промените в климата, опазването на околната среда и подобряване качеството на въздуха трябва да бъдат обща кауза на всички общини, заяви кметът на София Йорданка Фандъкова по време на 31-то общо събрание на Националното сдружение на общините. На 31-то общо събрание на Националното сдружение на общините, кметът на София Йорданка Фандъкова отправи апел всички общини да работят заедно за опазване на околната среда, подобряване качеството на въздуха и мерките за ограничаване на промените в климата. Тя увери още, че всички общини работят в посока насърчаване на използването на градски транспорт и за промени при използване на горивните системи, като битовото горене през зимата. Много се радвам, че София отново е домакин на годишното събрание на Националното сдружение на общините, което се провежда в навечерието на националния празник на България, 3 март. Подготвяме проекти както с местно, така и с европейско финансиране. И въпреки, че предстои новото райониране, което сега се обсъжда, вярвам, че както и до сега, каквото и да е решението, ние ще продължим да работим заедно, защото имаме общи проекти, защото сме изправени пред общи предизвикателства. От доклада за работата на общините става ясно, че за 2018 година са осигурени повече средства за образование и социални услуги. Ще бъдат създадени работни групи по тези направления, както и ще се разработва методика за изчисляване на такса за битови отпадъци на база на количеството, която би трябвало да влезе в сила от 1 януари 2020 година, заяви председателят на Националното сдружение на общините Даниел Панов. Над 400 училища и детски градини ще бъдат обновени със средства от Европейския съвет. По наше предложение също така беше договорено и увеличаване на цените на клиничните пътеки, по които основно работят общинските болници, и за нас е важно да запазим нашите общински болнични заведения, тъй като те
оказват и здравна помощ за над 2,5 милиона български граждани. Ще работим за подобряване на изравнителните механизми, по които средствата от централния бюджет се разпределят към общините, така че наистина да бъдат адресирани най-адекватно проблемите на големите, средните и малките общини. Телният съвет на сдружението подчертаха като една от главните си цели до 2022 година да бъде разработена и пусната в експлоатация система за 100% електронни услуги от местната власт. Министрите на културата от Европейския съюз ще работят за утвърждаване на културните политики, които са основните двигатели на европейския проект. За целта обаче е необходимо достатъчно европейско финансиране. Това каза българският министър на културата Боил Банов след неформален съвет на министрите на културата, който се проведе в НДК като част от българското председателство на Съвета на общността. Министрите на културата на страните от Европейския съюз се събраха на неформален съвет в София. Основните теми, обсъдени на форума, са използването на културата и други политики за укрепване на европейската идентичност, както и пътищата за мобилизиране на младите хора в областта на културата. Основното послание, около което се обединиха министрите, е да работят заедно за утвърждаване на културните политики като един от основните двигатели на европейския проект. За тази цел е необходимо достатъчно европейско финансиране. Културата, освен приобщаващата си функция към европейските ценности, играе важна роля и като фактор на устойчиво развитие. Тя създава духовна общност, но създава и работни места. Има широк консенсус сред европейските министри на културата, че секторът трябва да получи по-адекватно финансиране. Но трудността тук е да убедим финансовите министри, премиерите в това. Мисля, че ако погледнем на културата не само като развлекателна дейност или хоби, да се наслаждаваш на произведение на културата, а като социална и много полезна политика за постигане на по-високо ниво на социално разбиране и интеграция, именно културата може да постигне тези цели и в това трябва да убедим финансовите министри и премиерите на отделните държави. 2018-та се чества като година на културното наследство, допълни Навръчи, че в следващите месеци Европейската комисия ще представи своята програма в тази посока. Какво може да бъде шофирането в бъдещето? Френският автопроизводител Рено показа готов за пътя прототип, напълно автономен и предлага нови преживявания за водача и пътниците. Вижте го и вие. С прототипа Симбиоз Рено предлага напълно иновативно преживяване. Автомобил, който е автономен, електрически и свързан с околния свят. Водачът може да делегира управлението на автономната система и да се отдаде на други занимания, например да премине в паралелна виртуална реалност. Това е принципно нова култура на шофиране, мултисензорна и лично съпреживяна. В момента съм вътре в колата и не мога да ви видя, но виждам интериора и какво се случва на магистралата. Изглежда, сякаш сме в Канада. Симбиоз има 5 нива на автономия, като петото напълно изключва човека от управлението. В този режим колата напълно самостоятелно взема решения. На какво разстояние да се движи от превозните средства пред себе си, дали и кога може да изпревари някоя от тях, кога да се преустрои в друга лента. Може дори да премине през пункта за плащане на тол такса без помощта на водача. Ниво 4 означава, че водачът може напълно да възложи управлението на симбиоз на автопилота. Той може да премести краката си от педалите, ръцете си от волана и очите си от пътя. С този модел изследваме различни видове употреба на автомобила – шофиране, возене, наслаждаване на нови изживявания. Прототипът се задвижва от два електромотора, разположени в задната му част. Отделя 0 грама вредни емисии. Виртуалната реалност може да пренесе водача или пътниците в паралелни вселени и футуристични светове. С симбиоз Рено се надява да създаде изцяло ново усещане от шофирането, интегриращо забавление, отмора и практичност. И спорт. ЦСКА София ще играе в европейските клубни турнири следващия сезон, ако се класира по спортен път за тях. В тима е пристигнало писмо от УЕФА, в което се съобщава, че червените могат да участват в Европа от лятото. ЦСКА София получи разрешение да играе в европейските турнири от сезон 2018-2019. УЕФА информира клуба, че правилото за 3-годишното членство в съответната футболна федерация ще бъде изпълнено с завършването на настоящия сезон. В офисите на клуба пристигна официално писмо от УЕФА. От Европейската футболна централа информираха, че ЦСКА София ще може да игра в евротурнирите, ако се класира по спортен път.
да спечелим всички битки до края на сезона, гласи съобщението в официалния сайт на тима. Новината идва само няколко дни след като сайтът на FIFA обяви клуба от Борисовата градина за двукратен полуфиналист в Купата на европейските шампиони. През 2017 УЕФА извади червеното от евротурнирите в последния момент преди жребия за Лига Европа. Тогава от Европейската централа обявиха, че смятат ЦСКА София за нов и различен клуб от фалиралия ПФК ЦСКА АД. Впоследствие президентът на Българския футболен съюз Борислав Михайлов заяви, че според българското законодателство ЦСКА София е правоприемник на Литекс, но УЕФА на друго мнение. След като разгледа всички факти и обстоятелства по този случай и вследствие на процедурите в спортния арбитражен съд в Лозан от 2017 година, администрацията на УЕФА достигна до заключението, че 3-годишното правило за клуба изтича в края на сезон 2017-2018, се казва в писмото на Европейската централа, подписано от генералния секретар Теодор Теодоракис. ЦСКА София е втори в първа лига, като след грешната стъпка срещу Черно море изостава на 3 точки от шампиона Лудогорец. Червените ще играят и в полуфиналите за Купата на България, където ще срещнат Левски през април. Така се разделяме. Хубава вечер!